Аз съм Чавдар и днес ще играя Майнкрафт оцеляване. Това е най-новата версия за сега. Играм на таблет и мисля да започваме да играем в сервер. Така. Ще създадем нов. Ако имате най-новата версия на Майнкрафт, може и вие да си го направите на български. Така. Оцеляване нормално, без читове. И да започваме. Така. Зарежда. Опс. Извинявайте. Какво стана? Ето. Така. Нов world. Всичко е много така. Ако искате и вие си го направите така, просто влизате в настройки. Айде, така. Отивате на предпоследното, цъкате видео. После цъкате тук и на вас би трябвало да види на Pocket и после го правите на класически. И да, тук. И тук си имате ограничаване. Но аз не мисля да има такова. И да започваме. Отиваме накъде? Мисля на сън. Така малко цепвам. Добре, достатъчно. Да го преработим. Така. И малко аз мисля да приключваме първи епизод. След 20 или 30 минути. Не, след още 10 минути. Не, още 16. Напредва, опа. И след това да е. Първият епизод ще е най-кратки, още е 10 минути, защото след малко трябва да ходя на тренировки. Така. Вземе крафтинг тейбъл.
Agent. Dobra. Къде ли? Ще отидем да съберем малко бамбук. Да, и за храна трябва да ходим. Така. Първо ще отидем за храна и после за камък, защото така, прекусим ръката. Да скичам тикви. И кола. Май смеч най-бързо се чупиха тиквите. Ще разберем. Да сме ще хубава сървъра. Или с брада. Или с кирка ме беше. Не, аз мисля, че с брада. Да, с брада. Що малковца, значи би трябвало да има и наблизо и голямо. Кокошка ли беше това? Ама тя пък... и една голяма има. Ела, кокошките. Аз като се направя дали съм пуснал на ламбицата. Пък да, пуснал съм ги. Така. Черновца. Така. Ауч. Ауч. Малко ще посъбра. Още малко дърво. Първо остана. Нещо лъгна. След малко ще приклюя крави. Защото по-бързо ги убивам на 2 удара с дървения меч. Не знам. Или играта нещо е бъгнала, или просто не знам. Още бамбук не би трябва, ще си го размножа. Добре, не съм ги пуснал. Ребе, защо толкова дълго дървета? И още тикви. И овца. Ела, овчице. Дето не бия. Къде е слънцето? Почва да става нощ. Извинете отново. Майко се позаба.
Само се включа Майнкрафт и ще трябва да приключваме този епизод. Аре бе. Добре, явно трябва да приключим този епизод. Чао от мен и бай-бай. Чао от мен и бай.